съжалявам, но се отказвам вече. Твърде много хора се оказаха предатели. Продължавам сам. Вече съм чогар, голяма работа. Искам само уважение, а пък рапърите не ми казаха: как си, човече? Не ми се обадиха. Как си, човече? Не ме попитаха. Как си, човече? Дори не ме попитаха. Всички рапъри ме си така. Всеки се прави на твой човек, обаче зад гърба ти играе го кючек. Всеки се прави на готин, модерен, но зад гърба ти играй чалгар. Не мога да рапирам вече, като знам, че моите хора станаха чалгари от отбора. Тики стана вече не квартала, който беше преди. Бам, бам, запали то чадел. Бам, бам, ей сега изчакай бе. Бам, бам, запалката ми не бачка. Нямам лищета, нямам и уличка. Какво да направя? Вече приятели, ако имах, щях да ги похваля и да ми дадат да запаля втори път, да им подам наляво или надясно. Не ме бе, хей, хей. Не дей да се отказваш, брей, не дей да приказваш ти. Зад гърба на твоите хора, човече. Вече ми писна, няма да кисна. Да чакам дилър суда. Искам само да мога да мисля за рап, да. Рапът. Всички да го лапат. Кучки, имам аз познати, но не ги чукам, защото са ми познати просто и не искам да изгрубявам, но това е положението. Вече всеки ти заби нож в гърба. Бам. Четври ги чадели с килограми. Дам. Никой не се сети да ми попита как си. Ей, R&B газета. Хора, които не познавам, се оказаха по-големи приятели от вас. Хей, Буркан, защо обърна ми гръб? Защо не вдигаш като ти звъня? Джаз знае кое е най-добре за теб. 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 Затова повярвай ти в този як куплет. Джаз знае кое е най-добре за теб. Не използвай пистолет, ползвай твоят късмет. Джаз знае как да си най-добрия на света. Повярвай ти и ще бъдеш така, както е решила съдбата. Джа, вярваш, значи си най-добър в занаята. Изпитвал съм го аз от много време това. Вярвам в Джа. Когато пуша мастур, съм благодарен. Когато няма какво да пуша, се молим заем да ми даде Джа направление, за да изкупя моето изкупление, за да има ново изречение. Джа въведение в Растаман игра. Луди сме по природа и разбираме как да народа, да спасиме, да направим нещо хубаво, да се молиме на Джа и да се трудим, бро. Хайде да караме по същество. Кой иска от това зелено вещество? Сега ще има най-доброто на света. Пушиш ти по два чадела. Вярвай ти в Джа, повярвай и ще имаш най-големи знамена. Когато вярваш ти в Джа, значи си номер едно на света. Повярвай, да. Повярвай ти в Джа, повярвай и ще намериш топлина в твоето сърце и няма да се отказваш никога от това да бъдеш най-добрия на света. Вярвай в Джа, като мене ти повярвай на нощ и ден да минава, ти повярвай в Джа. Да, мога да повтарям да не вярваш, но не ме слушай, по-добре повярвай и ще се оправиш. Ако си болен, ако си бездомен, ако нямаш пари, нито спомен, повярвай в Джа и той ще те направи крал на света. Я. Повярвай ти в Джа, от мене слушай ти това. Вярвай ти на моята дума за това. Вярвай ти и ще има вяра в твоето сърце. Како ти не повярваш, мамо стара, по-добре повярвай и ще имаш всичко на света. Имаш ли кола? Не, повярвай и ще имаш
Ако нямаш фотоапарат, не дей да мъчиш да ме снимаш. Това е моята стратегия, да вярвам, джа е елегия. Реалността се извива и става всичко е вълшебно. Точно така, да бе верно. Вярвай в джа, повярвай ти веднъж, да видиш, че можеш да бъдеш мъж. Когато си силен и вярваш в себе си, вярвай в джа, той също ще те спаси. И ще имаш хубави помисли, ще вярваш хубави неща, защото си. Ти най-добрия на света ще бъдеш, не само по душа, ами по акъл, бе. Повярвай в джа, повярвай в джа. И така напред, давай ти в тази планина. Ще изкачиш всички върхове и ще се кефиш ти на евро и левове. Въпреки че някои хора не повярваха, мога да им кажа само повярвайте в джа. Everybody down, down, down. Обичам да спя и да сънувам най-хубавите сънища. Обичам да спя и да сънувам радостта, докато сънувам сега. Обичам да спя и да сънувам реалността. Обичам да спя, Аз обичам да спя, когато съм изморен и съм легнал след работния си ден. Дивам в леглото, мачкам си въжалницата и пижамата обличам, да, три цвята, жълто, зелено и червено. Заспивам постепенно и сънувам готини неща. Сънувах джа, сънувах също и еднорози, кървави рани рози. Сънувах най-различни вещества, пушихме дори накрая за джа. Най-наките сънища са когато си изморен, ако си ходил ти на мой терен. Знаеш, че музиката ще те измори, вдъхнови. Лягай, спи, обичам да спя и да сънувам. Обичам да спя и да не чувам. Обичам да спя по много време и да ставам след обяд. Обичам да спя, разбери ме, обичам да спя. А тези рими са когато ги сънувах аз. Обичам да спя, обичам да спя, за да видя реалността. Когато заспя си паля лула, за да не се запаля си я гася. Обаче ако съм заспал ще забравя, няма да се справя в съня. Ако сънувам, че много мацки ме прегръщат и целувам, как да ги наеба се чудя аз. Сън ли е това, я да се ущипя пак. Щип, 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 щиби-диби-диби-дам. Там диби-диби-дам ситуейшън. Стана много готино, когато се събудих. Куря ми беше станал, няма време вече за това. И легнах палко, пак да си поспя. Много се изкефих на съня, сънувах пак, че пуша джа. Обичам да спя, обичам да спя. Когато се прибера, обичам да спя. Обичам да спя, обичам да спя. Обичам да спя и да сънувам готини неща, докато рапувам. Обичам да спя, чадела пуша. Обичам да спя, situation душа. Обичам да спя. И ако вярваш поне малко в джа, ще можеш да усетиш това. Изчакай, май ще се спи. Изчакай, май ще се седи. Моля те, не ни мрази. Обичам да спя. Лека нощ. Не ме занимавай,
не ме занимавай. Винаги заред сам, не ме занимавай. Няма как да ти отвърна на телефоните обаждания, брат. Не ме занимавай, вече времето дойде да се занимавам аз с нещо у нас. Пуша си чадел и си гледам футболен матч. Бам диби-диби-дам, диби-диби-дам. Situation, вене растаман. Мям диби-диби-дам, джам диби-дам. Situation, вене растаман. Не ме занимавай, нямам време да се занимавам с тебе. Отивам си, време джойнт да се пуши. Ей, лягам на дивана, пуша си веднага аз една марихуана. Чадела ти ми дай, диби-диби дай. Дам диби-диби джам, дам диби дай. Meditation, situation, train station, train nation. Дай ми да пуша пак отново, да. Не ме занимавай, бягай, бягай. Не ме занимавай, бягай, бягай. Не ме занимавай, бягай, бягай. Хей, бумбуклят, диджей Дака, селектор на музиката сектор. Не ме занимавай с инспектор по труда или по други делови неща. Съобщения, аз нямам телефон, отивам в гора. Не ме занимавай, няма да се прибера. Там ще живея и там ще умра. Отивам в гората, там и много ме кефи. Всичко е природа, всичко е извън народа, извън рапа и хип-хопа. Денс кола, това ще ме спаси докато си седя в кола. Денс, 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 беби, денс. Денс, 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 беби, денс. Джам диби диби дам, джам диби дай. Ай, ай, джай диби дай. Не ме занимавай, давай, давай, не ме занимавай. Давай, давай, не ме занимавай. Давай, давай, не ме занимавай. Павел Ваня е града на моите мечти. Отивам там да живея с скъпи коли. Навсякъде квартири, аз обаче не плащам. Толкова ли не сващам и отивам сама в ресторанта. Както знаеш, аз ям на ванта. Кола и фанта, всичко е без пари. Мияди джандам, от тук до там. Силя си айджа, от тук до там. Бабилян има нужда всеки ден да се събуждам, да съм благодарен, че има светлина за нас и дам. Ганджата пали и кажи ми дали хваща този масур, дали добър е, кажи. Тежи ли ти, че не можеш да пушиш ти? Нямаш дропчета, явно са дестрени. Сен стиля си айджа, на гарата чакам влака за Ямейка и направо ще се накам. Няма къде да се скрия, нямам дори и магическа туалетна хартия. Трия се със знамето на джа, нямаше как, пълно е слайна. Има само жепейци, иска да ми вика, че насран съм, ай ни дей си. Джа Растаман, за какво пея аз не знам.
Не се предавай! Не се предавай, копеле. Never give up. Meditation. Never give up. Не се предавай, копеле, повярвай себе си, хлапе. Не се предавай, копеле, повярвай себе си, хлапе. Не се предавай, копеле, в себе си, братле. Не се предавай, бе, братле. Не се предавай, ако те е страх. Ей да ходиш по този път, без да се изложиш. Повярвай в себе си и силен бъди. Някой ден ще те спаси. Трудности има в живота, трябва да се бориш с тях, а не да отказваш, защото рапа и регето, дори и метала, хубава музика са. Джа ми помага да повярвам, че мога да го сторя, и затова бягам напред, нагоре към Бабилон, кулата катеря и не мисля да съм сам. С приятели добри отиваме по планини, кози стени, даже връх Ботев и мусала. Там ял съм мусака в хижата, прехода беше 2 часа и 1 минута ми остана да си набудам. Чадела в хартийката си го кътам, гътам се веднага и лягам на дивана. Какво ми стана, май се предадох, джа няма. Не се предавай, бе, братле, повярвай себе си, копеле. Не се предавай, братле, повярвай себе си, братле. Не се предавай, в те повярвай. Има трудности в живота, които трябва всеки да ги преодолее, но няма никой да ти подаде ръка. Затова никой да ти каже, че не можеш, не смей. Има лош змей, това е да си мързел и да си айтей. Да не те бей, да не те бъдей. Поземо на човека, дето прави ги нещата от една ръка. Разстояние говоря си с моите приятели, ей тъс. Познавах я, не знам, но дали я. Наливай ми, но не бира, не пий алкохол. Не дей да се отравяш, защото вече си млад и не вярваш. Вярваш и в Бог, Той ще те спаси. Като Соломон паси депутатите с бързите коли. Искат само да ни тормозят в тези коли, само сами се возят на стоп. Никой не ме взима, защото е зима и ги мързи да спрат поради една причина. Но повярвах в себе си и преодолях целият този гаден грях, този гаден страх. Няма как, умрях, но не душевно, защото е супер, безвредно. Пи вода по 2 литра минимум на ден. Пи вода по 2 литра минимум на ден. Пи вода по 2 литра минимум на ден. Минимум на ден. Пи по 2 литра вода. Пи вода 2 литра минимум на ден. Пи вода 2 литра минимум на ден. Пи вода 2 литра минимум на ден. Даката е фен, зарибен шоумен. Музиката правим джем сешън. Няма как да направя растата да бъде фешън. Модерната прическа, джойнт съм скрил днеска. Куката ме спира, вика яда и да ви почерпя. Всеки ме респектира, защото съм трезвен и не пия бира. Не дей да се нервираш, алкохолът те поразява и ще блокираш. Не дей да взимаш наркотици, пий само вода и яш хляб с жълтици. Можеш да си купиш много неща и да се нахраниш. Повярвай в себе си, си ще останеш. Meditation, got the wrong situation. Me living in a world, me no depression. Rich man, boom. Every day struggling in a family. Purchase your tracks. Yeah, meditation. What? Fire in a juggle, man, liar. Burn the Babylon, burn the tire. Dr. Lion, Pandelian, Bayaya. Jump, Жека Китка,
Чародела mi je spit prav na palatka și zeia na bașbonar. Da sam blizu do priroda, meditation every day in a jungle, searching for marijuana. Mi a Purchase your spit track nature, today. mi a li rastaman jam. Mi bailan bande, mi a li bombo clar batiman. Magi fande, mi a li landra doshi shasha sami jasminam. Jaya! Дядо мраз, моля те прости ми за всичките подаръци, които не бях ти заслужил. Излъгал, че съм слушал само ганджаман, регетон, everyday, кандибан, денско, давай бе ми плати. Искам да ядеме само салати, веган, situation, Purchase your track today. meditation. Bulgarian, yeah, chop. Me a defender every day, like lion in a jungle, you got tiger. Booyah! Bumbo club, taka prak, Kiekian, number one. Yoshimitsu lion, Yadi Karada, Siya jam. Mule, Bandai Namco, Gyoki, Kiekan 8, Jam Meditate, PlayStation. Purchase your track today. Курам ми тъчи като на негър, чукам ги като стекър, пия като човек, който е повече. Прави се на нововоротен, а нямаш никакви джонтове и сенки от тигрови сортове. Холандия, там е легален